И здравейте хора, аз съм Планка 205 и днес ще строим мелница. Ето е мелницата, отвътре сега ще ви покажа. Ето, според мен е яка мелница. Сега ще се опитам да я направя, който стане. Такова бъркак е на нещо. Така, това е общо взето и това е вратичка, тук ще сложим. Ще се помъча да я направя за 10 минути, защото толкова ми дава да снимам. Аз съм ви казал в другите клипове. Дано да стане. Защото сега е вечер и малко ми се спи. 11:40 минути е. Надявам се да свърша мелницата до когато трябва. Защото не искам да гледате на празен труд. Не празен де. Тази мелница не знам как да я кръстя. Така, сега какво се правиш? Да. Така, малко се бъркам на стълбите, защото ми е най-объркващо. Хоп. Сега тук изкачваме с 3 блока. 2D. Надявам се да направя мелницата. Я колко има? Колко? 3 минути съм направил. И колко много. Мисля, че ще ми стигне времето. Да. Какъв той камион е. Май сега стана катастрофа. Вечерта катастрофа. Така. Значи съм направил, тъй съм направил. Така съм направил. И добре. О, да. И в този сервер, мисля, че се казваше, не знам как се казва, но аз го наричам новия Soulplex, защото стария Soulplex затвори и ми излиза в този сервер да влизам вместо Soulplex. Пък Soulplex ми беше един от най-любимите сервери. Не знам за вас, но той ми беше от най-любимите. Така. Горе-долу мисля, че се получава. Много ми е горещо. Че я включа климатика. Готово. Така. А сега.
После ще го правя. И е време за най-якото перките. Добре. Ще го направя така, така, така и така. Което започна от това. Окей. Ти според мен е най-трудната част. Дано и пак да ми стигне времето. Аз мисля, че няма да ми стигне, но мисля, че и ще стигне. Знам, но чувам се доста тихо. Пазя тишина да не са будя нашите. Тук човече съм пропуснал. Бъркал ли съм, бе? Да. Да, объркал съм. Трябва нагоре ли, бе? Няма нещо, хора, случват са грешки. Този живот колко съм ви решал. Да, сега. Так, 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 так. Аз бързо ще ги отбележа, защото нямам време. Да му да стане, колко остават? 7 минути. Нямам време. За къде бързам изобщо? Да. За клипа. И да, хора, това е за клипа. Надявам се мелницата да ви е харесала. Почти същата е, не знам дали е същата. Тая май е по-висока. О, точно че. Моите русетики, да. Я имам ли време за един път? Да, имам. Кога съм нямал време? Няма съм, да. И да, хора, това беше за видеоклипа. Надявам се мелницата да ви е харесала. Аз бях Планка 205. Абонирайте се, коментирайте, харесайте и до скоро!